Здравейте! Да засегнем една наболяла тема в обществото за така наречените мами и синчета и въобще за задушаващата любов на майката, която е много по-страшна, се оказва от дефицитната. Не, че и другото не е страшно, като се замисля, но все пак нашата цел днес е да разгледаме майчината любов в нейните по-задушаващи аспекти и непозволяващи наза да се разгърне. Самата динамика майка-син е много деликатна, защото момчето има една много важна задача – да се отдели от майка си, без да спре да я обича. Защото в началото тя е неговият цял свят, както всъщност е за всяко дете. Но по-специфичното между майка и син е това, че всъщност тя е и неговата първа любов. Но ако остане психологически след, порастването на това момче доста се усложнява, защото той един ден трябва да насочи тази любов навън, към света, към собствената си мъжественост, към света, както казах, както и към една друга жена по-късно, която не е майка му. Майчинската любов от своя страна пък има трудната задача да остави празно пространство и да направи място на момчето да се отдели. Това се случва естествено, когато в живота на майката има мъж и напомни, че тя е жена, не просто майка, но има жени, които избират все пак детето да им е на първо място. Знам, че звучи скандално, както викам, че детето не е на първо място, но то не е полезно и за самото дете. Майките наистина трудно сякаш разбират проблема за едно момче и последствията, които има. Едно от така важните последствия е всъщност, че този мъж не се задвижва и не е автономен, защото самата автономност я изживява като изоставяне на майката. Няма инициативност, малко така един мъж, който го пускаме в морето и просто не му се плува, склонен е да се отдави, но само и само да не се задвижи. Или пък един гняв към жените, изкарва си го на жените, не харесва жените, мрази жените, защото е бил пренаситен от женското. Така че последствията са много силни и много лоши за детето. Аз не мога да повярвам, че има такива майки егоистки, които не осъзнават тези силни последствия. Затова аз питам нещо много важно. На тези жени да се поставят в един разрез с действителността, ми се иска, и да си представят само, че са родени от корема на баща си. Че са били кърмени от неговата гърда месеци наред. Че е била доприяна до тялото му, потапена в миризмата му. И сега си представят какво става с момчето при тази мисъл да влезе в интимни и сексуални отношения със същия пол, като този, който ти е дал живот. Обикновено жените, които поставят това упражнение, ми казват: сигурно ще имам нужда от една жена, която да ме върне към женското начало и да ме изведе преди аз да имам отношения сексуални и интимни с един мъж. Точно това се случва и при самите мъже. Някой трябва да ги привлече към мъжкото начало преди те да се любят с жена. Така че това е много важно, жените да имат мъже, с които живеят, които присъстват в живота, независимо от дали е биологичният баща или не. Но мъжът трябва да бъде отделен от майката посредством мъж, който да го привлече към мъжкото начало.